Здравейте и добре дошли в новото видео. Както сте видели от заглавието, днес ще си поговорим за това как да запазите, да подобрите формата си по време на карантината. По принцип, смятах, че няма да е нужно да правя такова видео, понеже мислех, че карантината ще приключи по-бързо, но по последна информация, както може би всички от вас вече знаят, извънредното положение в България е удължено до 13 май. Да се надяваме, че няма да продължи и по-дълго. Така че в това видео ще ви дам някои насоки как да запазите формата си, дори да надградите формата си по време на карантината. Смятам, че това видео ще бъде изключително полезно, така че съм ви много благодарна, ако го харесате, може и да го споделите с приятели, за да може да достигне до повече хора. Като в това видео ще кажа немалко неща, така че в края на видеото ще направим обобщение на всичко казано, за да може да си направите някакъв план, който евентуално да следвате. Така че да не губим повече време и да започваме. Първото нещо, което е важно да избегнете, е мисленето всичко или нищо. Предполагам, много от вас, след като беше обявено извънредното положение, са си казали, че сега ще тренират всеки ден в домашни условия, защото ще имат повече време и ще се хранят здравословно. И да кажем, вие успявате да тренирате всеки ден за 5-6 дни и да се храните здравословно. Но на седмия ден не се чувствате изобщо мотивирани, чувствате се тъжни и сте с доста скапано настроение заради цялата тази ситуация и следователно не тренирате и хапвате нещо, което намирате за нездравословно. На следващия ден си казвате, че вече след като вчера не сте успели да тренирате и да се храните правилно, то предните дни са били на празни и вече сте се провалили и нищо няма да стане и наистина се убеждавате, че е така и решавате, че няма да го бъде и заразвате всичко. Или пък си казвате, айде така и така, вчера прецаках нещата, нека поне до края на тази седмица си се отпусна като хората и да започна отново от следващата седмица и това нещо се повтаря и повтаря и започвате да се въртите в кръг. Това, че сте сгрешили един ден, не означава, че е края на света. Или пък това, че сте пропуснали 1-2 дни да тренирате, да се храните здравословно, не е фатално. Фатално е, когато вие сметите, че 1-2 дни могат да провалят всичко и сами се прецаквате, когато спрете целият процес. Не трябва да сте безгрешни, за да имате напредък, но разбира се, трябва да сте колкото се може по-постоянни, за да имате по-добри резултати. Затова следващият път, когато направите грешка, не го приемайте като провал, който да прекрати всичко, а го приемете като урок, от който може да научите много важни неща. Помислете кое ви накарало да се провалите и на следващия ден започнете отново. Често срещам проблема, че някои хора си задават твърде високи цели и след това те остават разочаровани, защото не могат да ги постигнат. Така че помислете на това и си задавайте по-постижима цел, която да можете да надграждате. Добре, след като обсъдихме може би най-често срещаната грешка, а именно мисленето или поведението всичко или нищо, нека сега да преминем към някои по-практически съвета. Нека ви дам един пример, по който да можем да разсъждаваме. Ако преди извънредното положение сте вървели посредно 7 до 10 000 крачки на ден, тренирали сте 3-4 пъти в седмицата и сте се хранили с около 1600 калории на ден и по този начин сте сваляли килограми, какво можете да направите сега, за да продължите да сваляте килограми? Ами тъй като ще правите доста по-малко крачки на ден и като цяло активността ви ще бъде доста по-малка, имате няколко опции. Едната е да намалите калориите, които приемате, за да компенсирате намалената физическа активност. Другата опция е да приемате отново същото количество храна или калории, което сте приемали и преди, но да увеличите доста физическата си активност. Като за да стане това в домашни условия, ще трябва да тренирате почти всеки ден или всеки ден, да ставате и да се движите по възможност на всеки час, т.е. въпреки че сте в домашни условия, да не се заседявате на едно място. И третото нещо, което може да направите е комбинация от двете – да намалите малко калориите, които приемате и да увеличите физическата си активност. Добра идея е да си нагласите аларма на телефона на всеки час, която да ви напомня, че трябва да станете и да се раздвижите. Правете на всеки час по 2-3 до 5 минути раздвижване. Може да обиколите няколко пъти апартамента, да направите няколко клека, няколко подскока, махове с ръце и така нататък, каквото вие си решите. По този начин може да направите 20-30 минути, че и повече допълнителна физическа активност, което може да ви се струва малко, но в рамките на един месец, например, изобщо не е за подценяване. Добре, сега като казахме, че трябва да забравите мисленето всичко или нищо, също така обсъдихме основните неща, които трябва да направите сега по време на карантина, а именно да намалите храненето и да увеличите тренировките в домашни условия и активността си, като тези неща са логични и смятам, че
Почти всички ги знаете, но сметнах, че е правилно да се кажат сега, преди да продължим нататък. Сега нека да поговорим по-специфично за първата част, намаляването на храната. Ето ви няколко сравнително лесни съвета, които може да приложите, за да намалите приема си на храна. Номер 1. Когато седнете на масата, яжте повече зеленчуци и храни богати на протеин. Те са изключително засищащи и ако изядете първо тях, то после шанса да приядете с последващите храни ще бъде много по-малък. Заедно с зеленчуците и храните богати на протеин, може да пиете повече вода преди самото хранене, което допълнително ще ви накара да се чувствате по-пълни и издути. Номер 2. Не се притеснявайте да оставите нещо в чинията. Когато бяхме с малки, много често родителите ни, най-вече баба ни, когато видяха, че си оставяме нещо в чинията и не сме си изяли цялото ядене, ни казваха: някои хора нямат какво да ядат, а вие си оставяте храната в чиниите. И вие сте го чували. Нали? Това, за съжаление, до някъде е вярно и със сигурност работи при малките деца, но кое е по-добре? Да оставите малко храна в чинията или да бъдете с наднормално тегло и да не постигате целите си? А и винаги може да приберете храната и да си оставите за по-късно или за следващия ден, или да я споделите с някой от семейството си. Номер 3. Яжте по-бавно и дъвчете добре храната си. Номер 4. Уверете се, че домашната ви обстановка работи за вас, а не против вас. Затова преди да отидете да пазарите, напишете си на един лист какво точно трябва да купите, за да не вземате хаотично и импулсивно различни нездравословни неща, които не са ви нужни в момента. И това, че сега няма да можете да ядете навън, всъщност е добра новина, защото когато се храните в някой ресторант, тяхната цел е да ви приготвят възможно най-вкусното хранене и ползват адски много мазнини и ястието, което получавате, един вид има много скрити калории. Така вкъщи ще знаете какво точно и колко точно ядете и ще може да сте доста по-стриктни с начина си на хранене и да постигнете още по-добри резултати. Изхвърлете всичката или поне по-голямата част от вредната храна вкъщи, за да не ви изкушава. Използвайте това време, което имате сега, да се образовате на тема хранене и фитнес. Щом гледате в момента това видео, значи сте на правилния път и искате да постигнете нещо, но едно видео не може да промени живота ви. Затова се информирайте колкото може повече. Голяма част от информацията, която ви е нужна, я има в моя канал, както и в много други български и чуждестранни канали. Ако винаги сте отлагали да се научите да следите калории и макронутриенти, е по-подходящ момент от този едва ли ще има. Така че използвайте времето, което имате качествено. Ако все още не се чувствате готови да следите калории и макронутриенти, то ви съветвам да изгледате това мое видео, което се казва 5 съвета как да отслабнем без да следим калории. Като някои от тях ги споделих и в това видео. Друго нещо, което може да пробвате да правите, е някаква форма на периодичното гладуване. Например, да се храните в 8 часов прозорец и след това да гладувате останалите 16 часа. Например, правите си първото хранене за деня в 12 часа на обяд и последното хранене вечерата го правите в 8 часа. И така на следващия ден отново започвате първото хранене в 12 часа на обяд. Като няма нищо магическо в това периодично гладуване, просто при повечето хора действа положително, включително и при мен, просто в този прозорец, в който могат да ядат, им помагат да дадат по-малко калории, по този начин да влязат в калориен дефицит и да свалят килограми. Мисля, че изговорихме предостатъчно неща за храненето, така че сега нека да обърнем внимание на тренировките. Тъй като сега сте си по цял ден вкъщи, мисля, че е напълно възможно по-голямата част от вас да отделят по 30 до 60 минутки на ден да тренират. Също може да правите по 2 по-малки тренировки на ден, например една сутрин и една следобед. Може да си зададете минимална и максимална цел, например да тренирате от 4 до 7 пъти на седмица, че дори и повече, ако тренировките са ви по-малки и със собствено тегло. Разбира се, ако никога до сега не сте тренирали, не си задавайте някаква невъзможна цел, а започнете с малки стъпки. Ако до сега сте тренирали във фитнес зала с тежести, най-добрият вариант би бил да тренирате с някакви тежести в домашна обстановка или с ластици с различно съпротивление. Тъй като обаче повечето от вас едва ли разполагат с такива и сега трудно могат да си ги закупят, може да използвате за тежест всякакви неща, които смятате, че са подходящи. Може да напълните сака си с дрехи, някакви пакетирани храни, да използвате туби с вода и каквото се сетите. Разбира се, може и да тренирате само със собственото си тегло. Ако имате някакви тежести или ластици, може да имитирате вашите тренировки, които сте правили във фитнеса. Като ако тежестите, с които разполагате, са по-леки от тези, с които обичайно правите, може просто да добавите още няколко серии и да правите повече повторения, за да увеличите тренировъчния обем. Тъй като ще правите упражненията с по-малко килограми, може да тренирате по-близо до отказ, отколкото когато тренирате във фитнес залата с по-големи тежести.
Ако нямате никакви тежести и ластици, може да правите всякакви тренировки със собствено тегло. Има милион клипове в интернет, от които може да изберете. Аз също имам няколко и в следващите седмици ще се опитам да кача поне още няколко тренировки, тъй като интереса към тях е доста голям. Независимо каква тренировка ще правите, гледайте всеки ден да тренирате поне малко. Дори ако не тренирате за месец, но си спазвате диетата, ще загубите малко количество мускулна маса, а ако се стараете да спазвате и диетата и тренирате, ще запазите може би всичко постигнато или даже ще го надградите, особено ако сте начинаещи. Добре, казах ви немалко неща, които може да правите, но сега как да се държите отговорни, за да ги приложите и да бъдете постоянни. Това, което може да правите, е да си водите дневник, който да си записвате целите за деня. Може от предната вечер или сутринта да си пишете какви са вашите цели за деня, какво искате да свършите. По този начин ще имате някакъв план, който да следвате и шанса да не си пропилявате времето излишно ще бъде много по-малък. Ако не успеете да изпълните целите си за деня, не се отказвайте, а се опитвайте да бъдете още по-организирани на следващия ден или помислете на това дали не сте си задали прекалено много цели и дали не трябва да ги намалите. И последно, много важно нещо. Опитвайте се да бъдете максимално заети. Колкото по-заети сте, толкова по-малко ще мислите за вредна храна. Може да използвате времето, което имате сега, да се научите да правите толкова много неща, например да си готвите различни здравословни рецепти, да отделяте по дори няколко минути на ден да научите нов език, да гледате информативни видеа, да учите по химия и биология за кандидат студентските изпити, например, да се обадите на някой ваш близък, да се чуете и много други неща, които може да измислите да правите. Ако искате да запишете видео с различни занимания по време на карантината, може да харесате видеото и да напишете долу в коментарите. Всичко това, което казах в това видео е чудесно, но не си мислете, че аз или някой друг може да спази всичко и да бъде перфектен. Няма такова нещо, дори аз не съм перфектна през целия ден, много често. Сега, докато сме под карантина, си хапвам нещо вредно, което е кофти навик, но просто се случва и дори гледам и повече сериали в момента от обикновено, но не позволявам тези неща да ми провалят деня и да не свърша нещо полезно и да не уча нови неща. Добре към тези цели, които си задавате, на края на деня да си задавате и нещо като награда, която да получите, ако успеете да си изпълните всички неща, като наградата може да е различна за всеки, например да гледате сериал, филм, да играете видеоигра, да гледате YouTube и така нататък. Като гледате, разбира се, наградата ви да не е да изядете цяла Family Pizza, например, и да си компрометирате резултатите. Като имате някаква награда, към която се стремите, шанса да изпълните целите за деня е по-голям. Като може да си сложите и някакви по-малки награди след всяка изпълнена цел, пробвайте и преценете кое работи за вас. Когато сте тъжни и нямате настроение или пък ви е скучно, не се изолирайте и не оставяйте сами, защото точно тогава шанса да приедете е много голям. Може, например, да звънете на някой приятел, който чувствате за близък и му имате доверие, който ще ви разведри и ще ви накара да се чувствате по-добре. И ако след карантината не сте с нови знания и умения, знайте, че никога не ви е липсвало време, а просто нямате или сте нямали дисциплина. За да не става още по-дълго видеото, няма да изброявам всички неща, казани във видеото, а просто ще сложа снимка, за да видите всички неща нагледно, които изговорихме и да прецените кои от тях може да използвате. Ако приложите дори само няколко от тях и ги спазвате за продължителен период от време, отново ще имате по-добър резултат, отколкото ако не правите нищо. Е, това беше... Малешата се изпърся назад. Исках да направя така. Е, това беше от мен за днешното видео. Ако мислите, че ви е било полезно, ще съм много благодарна, ако го харесате, може да го споделите с приятели, както казах. Също така се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката, за да не пропуснете останалите видеа, които ще качвам. Те ще бъдат тренировки в домашни условия, здравословни рецепти и други много интересни видеа, така че ще бъде супер, ако се абонирате и станете част от моето YouTube семейство. Благодаря ви и ще се видим скоро! I'm sick and tired of living in LA, where the sun is out but there's so much change.